Търсвате самобръсначки за еднократна употреба жилет? Бръсненето с жилет Мак3 не е толкова скъпо, колкото си мислите. Мак3 има 3 ножчета с подобно на диамант покритие и издържа до 2 пъти по-дълго от самобръсначката за еднократна употреба жилет. И усещате по-малко дразнене. Жилет Мак3 издържа по-дълго. Приятно е, когато домът ми е изпълнен със свеж аромат. Aerowick Freshmatic разпръсква свежо ухание на всеки 9, 18 и 36 минути. Удобно е, особено когато мъжът не си оставя обувките навсякъде. Aerowick. Хубаво е да си у дома. За колко дълго обикновеният лосьон хидратира кожата ти? За няколко часа? Време е за промяна. Новият хидратиращ лосьон за тяло Garnier Intensive 7 Days. Формулата на L Bifidus действа като щит, за да запази кожата хидратирана. За 7 дни усещане за хидратация. Толкова приятен аромат. Попива толкова бързо, че се обличаш веднага. За да чувстваш кожата си хидратирана до 7 дни. Кожата ти е защитена. До 7 дни. Новият Garnier Intensive 7 Days. Погрижи се за себе си. Garnier. С MoneyGram светът става малко по-малък на нашите ниски цени. 10 минути за транзакции и хиляди представителства, които правят връзката лесна. А всяко лесно нещо е добро. MoneyGram. Международен паричен превод. Изборът е в твоите ръце. Изпрати пари от Гърция до България и може да спечелиш 1000 евро. Съхранете традицията. Радвайте се на изобилието на пролета. И отделете време за любимите си хора. Весел Великден! Цифрова телевизия Bulls.com. Само за 5,80 на месец. Toyota Optimal Leasing. Забележително ниски месечни вноски за всички модели. От Toyota. Хемороиди, фисури, анален дискомфорт. Хемоклин. Бързо и ефикасно облегчение при хемороиди и фисури. Природен гел без кортикостероиди. Хемоклин. За вашия анален комфорт. Тази пералня е само на 1 година и вече не работи добре. Защо? Сложете капка вода върху стъклото. След няколко часа се появява котлен камък, който вреди на вашата пералня още преди да разберете. Калгон е най-добрата защита. Затова всички водещи производители на перални машини препоръчват Калгон. Лененото масло е най-богатия източник на омега-3 масни киселини в природата. Ленено масло Барлинс. Хранителна подкрепа при високо кръвно налягане, холестерол и ставно-артритни болки. Ленено масло Барлинс. Най-продаван омега-3 продукт в САЩ. Търсете в аптеките. Опитай новия по-добър вкус на Якобс 3 в 1. По-плътен и неустоим от всякога. Новият Якобс 3 в 1. Не можеш да устоиш. Представяме ви новия фондютен Афинитон 24 часа от Maybelline. Устойчив на високи температури, ежедневен стрес и изпотяване. За разлика от други формули, Микрофлекс издържа на всеки дискомфорт. Верен на кожата, естествен, безупречен. През целия ден новият фондютен Афинитон 24 часа само от Maybelline, Ню Йорк. От местопрестъплението Майами. Новият 9-ти сезон. Тази вечер в календар ще видите огненат над Банско, Панагюрище, Стрелча и Петрич. Моля. Какво те е страх най-много? Да не слезне пожара, да не запали. Нашата къща е там близо, там да слезе надолу огъня. Нова рекордна цена на петрола. Ще поскъпнат ли горивата и у нас? След шумния скандал за АЕЦ Белене, днес премиер и министри излязоха с единна позиция за енергийния проект. Подробностите по тези и други новини от страната и света в календар точно в 7 вечерта с Галя Щърбева и Костадин Филипов. Здравейте отново след рекламите. Тук е вече лидера на ДСБ и съпредседател на Синята коалиция Иван Костов. Добре дошли, господин Костов. Здравейте. Ще започна с актуалната тема от седмицата, казуса Белене. Според вас какво се случи? Как вие разчитате това разнобой? Обикновен разнобой в кабинета или някакъв друг по-голям проблем стои за мистерията, казуса Белене? Има разнобой, защото самия премиер обърна курса и своите лични възгледи по отношение на строителството на АЕЦ Белене. Той казваше преди не много време, че правителството избира HSBC за консултант
и че няма значение какво казва Първанов, Борисов, Станишев, Костов и така нататък. Предстои. Да, и той каза тогава, каквато бъде тяхната оценка, това ще бъде нашето решение. А това, което се направи, е една решителна крачка към строителството на АЕЦ Белене. И още нещо, т.е. без те да са дори избрани, без те да са се произнесли, вече е направена тази крачка. След това той каза по отношение на цената, че инвеститорът не иска да купи котка в чувал. Намери такъв образен език да каже, че ако не е известна цената, не може да има сделка. Сега цената не е известна, а крачката по отношение на строителството е направена. И точно тук са противоречията вътре, но не по отношение на министър Трайчо Трайков, който е потопен най-дълбоко в експертизата по отношение на строителството. Той казва още нещо, на което няма дебат. И ние се очудваме защо в правителството, изобщо в обществото ни не се води дебат ето по тези неща. Може ли да се строи без мнението на консултанта? Само руския посланник ли ще слушаме, който ни казва, че това е в наша изгода? Второ, цената ще трябва ли да е ясна на строителството, за да можем да решим какво купуваме, какво има в чувала, котка ли, куче ли, какво и така нататък. И накрая ще има нови изисквания за ядрената безопасност след Фукушима. Ще имат стрес-тестове, ще има спиране на стари централи. Изобщо ще има много усилия Европейския съюз да покачи нивото на ядрена безопасност. Министър Трайчо Трайков казва, това ще ускъпи вероятно, тези изисквания ще ускъпат инвестицията. Тоест всичко това е свързано на едно място, но по отношение на тези негови 3 възражения няма дебат. Ние не чуваме останалите му колеги в Министерския съвет. Волен Сидеров предполага, че вие сте в някакви сложни, близки връзки с министър Трайков. Не, аз нямам никакви връзки с министър Трайчо Трайков, но това е езика на грамотната експертиза, на защитата на българския национален интерес. Защото вижте какво се казва. Министър-председател от своя страна казва така, ако аз не подпиша, руснаци ще ме осъдат. Което означава, и казва още нещо, извинявайте, че ви прекъсвам, което е нормално. Ние пък не може цял живот да отлагаме. Или трябва да кажем да или не. Да. Това е от стенограмата. И в това също има логика. Сега пък да се правим на луди нон-стоп. И това не е нормално. Има логика и трябва да се вземе решение. Това е така. Пак сте правилно. Вижте как взема решение. Той под натиск. Той казва, това е друго, да. Той казва, ще ме осъдат, затова аз трябва да купа котката в чувал. Тоест, трябва да взема нещо, на което не му знам цената. Виждате ли руската страна как постъпва по отношение на българското правителство? Да, има проблем с микрофона. Сега ще ви сменят микрофона. Аз пък през това време, докато вие изчаквате търпеливо това, ще ви кажа какво написа руската преса. Какво е вашето обяснение? Вестник Комерсант казва, премиерът на България подкрепи Росатом в четвъртък и стига до заключението, че скандалът в българското правителство около новото споразумение за АЕЦ Белене се развива в изгодна за Русия, как да кажа, посока. Точно така. И това е ужасно, защото това не е първия натиск, дори да е измислено. Е ужасно да прочетеш в руската преса, че българският премиер е на страната на Росатом. И